Вие слушате Свръхчовекът с Георги Ненов, подкастът, който ви вдъхновява да живеете живота на мечтите си. Отворете съзнанието си, за да почерпите от мъдростта и опита на успешни хора, иноватори, предприемачи, творци и мотиватори, които да ви покажат една различна гледна точка по пътя към вашия собствен успех. Има само едно време, което е от съществено значение, и това време е сега. Здравейте! Вие слушате Свръхчовека с Георги Ненов. Днес мой гост е Иван Цукев, основател и собственик на онлайн сайта за обучение Aula.bg. Ванка, здрасти! Здравей! Моля те, представи се малко по-подробно на нашите слушатели. Казвам се Иван Цукев. Аз съм домочар човек, обичам много семейството си, имам две деца, със съпругата ми ги отглеждаме. А другото нещо, което обичам да правя, е да давам проекти, които носят стойност. В момента съм се фокусирал върху три проекта. Едното нещо, което правим е доста време, е проектантското ни бюро, в което правим така инфраструктурни проекти. Правили сме, примерно, ВК мрежите на Банкя, ВК мрежата на LinkedIn. Второто нещо е Aula.bg, което е платформа за онлайн обучения, и тези обучения са за компютърен софтуер, примерно AutoCAD, Excel, Photoshop. Третото нещо всъщност е Приятел за цели, един проект, който е съвсем нов. Това е моята система, която съм ползвал дълги години за задаване, постигане, намиране на цели, и тази система я правим с един приятел, който дълго време си я правихме за себе си. В един момент решихме, че ще е грехота така да я пазиме само за нас, и по-добре да пакетираме, да разказваме и на другите хора. Но този проект е съвсем в началото. Всъщност, така да кажа, основният проект, който се разраства най-бързо в момента, си е Aula.bg. В момента имаме, мисля, че са над 190 000 потребителя, 75 000 Facebook фена, и съвсем спокойно мога да се каже, че е така най-голямото място в България, където човек може да учи онлайн компютърни програми. Имаме над 30 обучения, като скоро ще станат 43, т.е. ако има някакъв професионален софтуер, който човек иска да научи, независимо дали започва от начално ниво или иска така по-занапреднали неща, при нас обикновено най-вероятно има такъв курс, дори да е по-специфичен софтуер. Така че там мисията ни всъщност е много интересна. Аз от доста време се занимавам с компютри и осъзнах, че много често така пречката хората да могат да изявят креативността си и да са продуктивни са просто инструментите, с които работят. Компютърът е точно това, един инструмент, с който ние работим. И ако дизайнера, който работи с Photoshop, не изпознава инструментите му, или инженера, който работи с AutoCAD, не може да работи ефективно с него, той не може да свърши истинската креативната работа, да създава това, което всъщност което върши. Така че, за две думи, това са проектите, по които работя в момента. Идентифицирал си много интересна ниша и се възползвал. Това е прекрасно. Аз между другото съм съжал по същия начин, но никога не съм си мислил, че мога да създавам такива курсове или обучения за софтуера, и напълно те подкрепям. Просто компютъра ни дава неограничени възможности, ако знаем как да го използваме. Това е много интересно. Харесва ми, че имаш толкова голяма база от потребители, и от харесвания във Facebook. За колко време успя да създадеш?
Ами, сега това е много интересен въпрос, защото той проект всъщност е за 3 години, но аз съм се подготвил цял живот за него. В смисъл, още като дете бях така в първите си класове, втори, трети клас, мисля, че беше някъде, отидох тогава, беше дворец на пионерите. По цял ден цъкахме там на някакви правеци, след това баща ми купи правец 8М. Цъках си вкъщи вече денонощно от тогава и така съм имал някаква страст към компютрите и новите технологии, преди те въобще да бъдат, да го кажем така, интересни. Но всъщност проектът за LBG започна и аз не съм бил някакъв преподавател, който сега съм решил, че ще правя някаква стратегия за преподаване в интернет. В нашето проектантско бюро, в което, нали, правим така инженерни проекти, аз внедрих няколко системи за ефективно проектиране, естествено с използването на различни софтуери. И нещата, които разучавах, си ги споделях в един блог. Блогът се казва CapTiny, беше всъщност основата на АЛО, абсолютно безплатно. И до ден днешен там има над 250 статии, които са проблем и неговото решение, или обикновено някакъв хитър трик как нещо става по-бързо. И така си споделях една-две години тези статии и хората, които много бързо се напълни сайта, което ме очуди, защото, нали, AutoCAD не е всеки срещнат да ползва AutoCAD, нали, някакъв ограничен брой хора са тези, които ползват този софтуер. В България не е, примерно, като някаква по-популярна програма, като Word или Excel, но блога беше изцяло за AutoCAD, за инженери и архитекти, и те просто сайта много бързо се напълни. Когато започнах да споделям полезна информация, хората дойдоха и започнаха да задават въпроси, нали, да ми задават конкретни проблеми, да ме питат, нали, можеш ли да ми направиш частни уроци за този конкретен казус, или, нали, мога ли да дойда при тебе на частни уроци, или някакъв курс правиш ли. И тогава се зароди идеята всъщност да направя един курс. Тогава нямаше още АЛА. Курсът беше един курс и много се чудих кой ще се запише, защото нямам никакъв опит. Нали? Аз не съм преподавал никога. Нямам никакъв опит с това дали ще направя 5 или 10 продажби или 50 човека. Но реших да го направя, и когато реших да го направя, пуснах обявление на сайта. Направих 3 видеа, които направих демонстрация какво ще има в курса. Тоест, трите видеа бяха 15-20 минути, в които разказвах отделни трикове, които съм разучил, и на края на третото видео казвам, нали, това са местата, които ще правя в курса. Ще има курс и той ще бъде онлайн. Просто направих съвсем бързо един сайт, нали, който беше на WordPress базиран, нали, стандартна тема, плъгин, така да хората да имат с пароли да влизат вътре. Нищо, нали, сложно нещо, което се прави, нали, за 2-3 часа може да се направи, ако човек знае какво прави. И тогава сметката ми беше такава. Сега, ако се запишат по-малко от 5 човека, след, нали, всички тия неща, аз ще, нали, ще им върна парите, защото беше с, нали, плащането, осигурява място. Нали? Ще им върна парите, ще се извиня, нали, че няма да има курс, по някакъв начин ще ги компенсирам. Но ще им върне основно парите и няма да има курс, защото, нали, не си заслужава за 5 човека да се прави такова масивно обучение, което аз мислих да правя, смисъл, от плана беше 8 седмици, по 10 урока, те в крайна сметка се получиха след това над 100 урока. Но интересното беше, че нямах продукта. В смисъл, аз пуснах продажбата и курса, нямах нито един видео урок записан. Идеята беше, че ще го направя, ако се запише достатъчно бройки хора. Казах си, някъде до 10-15 човека, ако се запише, ще бъде супер, защото тогава, нали, имахме доста хора в офиса, които работехме, и те непрекъснато идваха през 5 минути и ме питат как се прави това. Ще викам, най-малкото ще си намаля това, да ще го дам на хората от офиса, те ще знаят как се правят нещата, и ще си намаля да непрекъснато някой ме пита как се прави това нещо. И всъщност тогава беше доста идеята да бъде практичен курс, защото ние си направихме едни автоматизации, които проекти, които се правят по 3-4 месеца, започнахме да ги правим по 3 седмици. Това ни беше, нали, всъщност
основното конкурентно предимство в проектантското бюро, че правихме нещата, нали, с доста добро качество и определено драстично по-кратки срокове, а понякога сроковете, независимо от цената, са определящия фактор, защото при нас обикновено идваха проекти, понеже нямахме така много връзки за взимането на тия големи проекти, при нас идваха проекти, когато всички други ги откажат, понеже срока е прекалено къс. Нали? И идеята беше да бъде такъв практичен курс и аз казах, нали, под 5 човека ще трябва да го прекрата, но ако се запишат повече. И когато пуснах, нали, когато пуснах продажбите, и всъщност за една седмица се запишаха 150 човека. И тогава разбрах, че има нещо в това нещо, че има някакво търсене, има някаква нужда и създадах това обучение за AutoCAD. И след това те искаха продължение, искаха AutoCAD 3D, така се развиха нещата, харесаха много курса, отзивите бяха просто шокиращи. Имам сигурно вече над 2-3 хиляди мнения за тия курсове, които са така много позитивни. Но този етап, конкретно в тази, да го кажем, ниша, никой не беше споделил практически опит. В смисъл, има много курсове, но те са все едно, че те ще хелпа на софтуера. Тоест, практическата стойност много често е нула. И ако имаш някакъв практически проблем, много често не можеш да го решиш. А ние, понеже не съм теоретик-преподавател, нямам диплома по педагогика и просто трябваше да разкажа нещата, които са от практиката, аз друго не знам. И това страшно много се хареса и решихме да използваме това нещо и да добавим други курсове. Тогава много интересно нещо. Курсът ще бъде само AutoCAD и нямаше да има курс. Всички софтуери, които може да се сети човек, но курсът ще бъде само AutoCAD и от производителя на AutoCAD тогава бяхме си купили домейна autocadcourse.com. И от производителя от Autodesk ни се обадиха едни хубави адвокати и казаха: нямате право да използвате тази запазена търговска марка, нещо, за което въобще не бяхме мислили. Те тогава бяха направили една много груба гонка по интернет, което беше доста така тежко за общността, нали, по цял свят, защото те с тая гонка, за да си запазят имената, всъщност закриха сигурно 50-100 супер полезни сайта на тази тема, които всъщност им така помагаха на бизнеса според мен, но много странно решение направиха, но ни казаха, трябва да ни прехвърлите домейна. И тогава трябваше да го прехвърлим това нещо и какво да правим, какво да го направим. Имахме идея вече за различни курсове. Няма да вкарваме AutoCAD в името на домейн, защото, нали, това фиксира, нали, какви ще бъдат обученията. Мислихме доста и стигнахме до Aula, което всъщност е кратко име, така като свързване с обученията и така много ни хареса, беше свободно. AulaBG регистрирахме и си прехвърлихме първоначално обученията. После едно по едно добавихме всъщност по-скоро по запитвания на потребителите. Искаме такъв курс и вече като ни писне да договаряме на имейли, нали, че няма да правим такъв курс, решаваме да правим такъв курс. И всъщност единствените курсове, които да го кажем така, са по-финансово провалени или неуспешни. При нас бяха неща, които просто ни кефи някой софтуер и решаваме, че ще го направим курс за него, но всъщност никой не го иска и сме имали такива, нали, случаи. Дай пример. Всъщност, примерно така, Cinema 4D е феноменален курс, който имаме, уникален софтуер, много малко записвания. Нямам представа защо, въпреки всичките анализи, които правиме. Изключително практичен, качествен преподавател, много як софтуер, курсът е наистина доста добър, но така, не е популярен, няма търсене в България, никой не ни го иска този курс. Но, примерно, друго нещо, вече 3 години ни ръчкат всички потребители за, нали, курс по Revit, което е програма за проектиране на сгради. Да, масовата публика, тия софтуери може да не са популярни, но в техните среди са и огромни тези софтуери. И сега пускаме такъв курс и ще видим вече, нали, пак при курс, който много е търсен, как са нещата. Супер, т.е. вие непрекъснато увеличавате портфолиото от курсове на базата на търсенето на хората.
Ами да, това е това идеята, защото се получихме, да кажем така, от грешката си, че просто искахме всички софтуери, които в света са много популярни и използвани, да ги да правим курс за тях. Всъщност сега искаме да правим курс само за тези, които потребителите в България наистина се нуждаят и търсят, защото просто някои софтуери в България не са толкова популярни, колкото са популярни в света, просто се използват някакви алтернативи. Да, идеята ни е да имаме всеки един професионален софтуер, който съществува, който е популярен и се търси, и съответно да актуализираме, защото в тази сфера, нали, може да се каже, че доста бързо се движат нещата, повечето програми излиза нова версия непрекъснато и трябва да се актуализират. Но всичко идва от нуждите на хората. Супер. Много интересно звучи и аз ти задавам въпроса от колко време го правиш и стигнахме до така дълбочина на всъщност откъде произлиза самата Алла, от AutoCAD явно и тези първи стъпчици. Аз самия съм ходил на курсове за VBA, Visual Basic for Applications, беше ми много интересно. Видях, че вие имате и такива курсове, имате курсове за Web... за сайтове, имате курсове за аудио, дори и за монтаж. Даже си мислех да запиша курса, за да мога да си обработвам епизодите сам, ако моят помощник няма възможност. И така, препоръчвам на всички да разгледат какво имаш на сайта и съответно да, ако имат нужда, да се запишат на някои от уроките. Всичко е на български. Всичко е на български, да. Но това, всъщност, кратки отговор на твоя въпрос беше всъщност, че от 3 години активно правиме Алла и от нулата без финансиране стигнахме до това положение. Супер! Това е много, много интересно и те поздравявам, че толкова безспирно инвестираш времето си и вниманието си в този проект, който неминуемо носи стойност за останалите. Можем ли да си поговорим малко за GoBuddy? Това е една система, която приятел за цели. Система, която имах възможност да видя ти да ми представиш и много, много ми хареса. Защо е важно да имаме цели първо и второ да ги следваме и да имаме такова приятелче за цели според теб? Това е много интересен въпрос. Не всеки е необходимо да има цели. Аз с така известно време, като работим, като раздаваме и така споделяме нашата система, виждам, че не всеки е готов понякога да има цели, но ако човек иска да наистина да така по-целенасочено да му се случват нещата в живота и не просто живота да му се случва, а той да случва живота, тогава целите са един доста добър инструмент, с който може да използваме, за да правим живота такъв, какъвто искаме да бъде. Аз съм забелявал, че немалко хора всъщност живеят живот, който не искат да живеят и не знаят как да стигнат до по-добрия си живот. Но тази система, която споделяме, всъщност, че ти си създаваш една визия. Идеята е първо да си откриеш целите, създаваш си една визия и тази визия те енергизира, точно на въпроса защо си поставяме цели. Това е нещо, което сутрин скачеш от леглото енергично и искаш да започнеш деня, а не просто да се чудиш какво ще правя днеска. Така че като имаш такива неща, тя те енергизира и ти показва пътя. Също ти упростява много живота. Когато знаеш какво искаш, ти всъщност много лесно можеш да кажеш не на различни опции, защото в момента живота е такъв, че сме претрупани с опции, с възможности и единственият филтър на тези възможности всъщност е когато ти знаеш какво искаш. И целите са един такъв инструмент, който може да ти помогне да знаеш какво искаш. Наистина е... За мен е много ценно човек да има яснота за това, което иска и това решава много от проблемите, които имаме в ежедневието. Да, това, което ти каза е, че
хубаво да имаме визия, за да може по-лесно да избираме нещата, които ни доближават до нашите цели, а не тези, които ни отдалечават от тях. Точно така. Всъщност ежедневните решения и всеки един от нас трябва всеки ден да взима много решения, много опции има. И тези решения може да вземем, когато знаем каква е нашата визия. И под визия имам предвид нещо, цято повечето хора, тъй ще ми трябва повече време да обясня каква е идеята, и повечето хора ще шокират, като кажа, че визията трябва да бъде в диапазон 20 до 25 години. И какво бихте правили, нали, 20-25 години? И човек, ако се замисли, по-скоро въпросът е какво няма да се промени за 25 години. Тоест, примерно, има някои сфери, в които, като примерно здравето, аз не искам, и, примерно, аз мога да имам някаква визия за моето здраве, за моето тяло, за моята енергия, чисто физически. И тази визия е валидна днес, тя е валидна и след 25 години. И аз след 25 години няма да искам да съм по-болен или по-ниско енергичен, затова аз си правя някакви стъпки в тази визия. Същото е в различни сфери, като финанси, като взаимоотношения. Просто идеята е човек да разгледа различни области на живота, професионален, личен, така, пътувания, възобновяване на енергията, като почивки. Всички тези сфери да си помисли каква е неговата визия, и когато разбере какво иска, тогава нещата започват да се случват много по-лесно. Така че това е всъщност проекта. Там визията ни е, че ще имаме мобилен ап, който ще помага на хората, ще имаме книга и ще имаме workshopи, които за хората, които предпочитат на живо да си нагласат целите. Кога мислиш, че ще имате възможност да стартирате проекта? Ами проекта всъщност е стартиран съвсем така леко, просто има уебсайт и статии. Тази година реално ще правим мобилния ап и ще качим на сайта пълното ръководство, защото идеята ни е да имаме ръководство стъпка по стъпка, което човек може онлайн абсолютно безплатно да следва и да види как може да си анализира сферите, да си открие целите, защото целите ние ги имаме просто много, много често ние не ги знаем или просто не може да ги изразиме правилно. Така че това са стъпките, процесът е той ясен процес, в смисъл това е процес от 7 или 8 стъпки, които човек като ги мине, всъщност получава резултата, който той гони. И този процес ще го опишем, защото ние го ползваме и така го рафинираме от доста време. Супер. Може ли само да кажеш какъв е домейна, за да все пак да го посоча в информацията към подкаста? GoBuddy.io, като okay. Buddy се пише с дедата. Да, една дума. Да. GoBuddy.io. Супер. Добре. После ще пусна тази информация. Смятам, че ще бъде доста интересна. IO-то е с... Понеже те видях, че го написам. IO. Да. Аз реших, че EU. Извинявам. Input-output. Input-output. Супер. Да, за съжаление, кома не беше свободен. Ще се опитаме да го придобием движение. Да, аз със сигурност ще го пусна. Това е много, много полезно. На мен лично ми беше много полезно да идентифицирам 7-те такива 25-годишни визии, които имам във всяка една от сферите на моят живот. И съм си определил едни поетапни цели, които да следвам. Включително и за подкаста, разбира се. Да, супер. Добре, искам да те попитам, като сме се заговорили за Ауа и за GoBuddy, цялата тази информация от къде ти дойде? От книги или по някакъв начин? Просто идеи? Как се появи в теб тази яснота, която виждам, че имаш и за двата проекта, какво точно искаш да се случи? Супер целеустремен си и много ми е интересно да влезем малко в този въпрос. Ами всъщност сега не мога да кажа един източник, който се е случил. Аз така имам умението да навързвам различни концепции, много, много ми се отдава това нещо, да виждам отделни точки и да ги свързвам. И просто съм комбинирал
мои умения, с неща, които ми харесват да правя на мен, с неща, които съм прочел, с нещо, което може би ще проработи и така отделни съвети. Иначе като, като обучение, аз гледам да чета минимум по една книга на седмица. Много често гледам онлайн курсове. Подкасти слушам много. Отскоро съм абонат на Свръхчовекът. Така че, наистина, примерно подкастите са един доста добър инструмент. Всяка сутрин, когато ходя до работа, всъщност слушам подкаст, хода пеша на работа и аудиокниги. Също така, трябва да отдам заслугата и на обученията, които съм ходил. Основно в момента аз съм голям привърженик така на един бизнес мислител, може да го кажем, Дан Саливан. Дан Саливан. Съм част от Strategic Coach програмата и хода там, имат нещо като коучинг и събирам различни концепции и ги комбинирам ги и идват идеите от там. Супер. Добре. Подозирам, че ако те помоля да ни препоръчаш някоя книга, която ти е направила много силно впечатление, ще има нещо свързано с Дан Саливан. Каква сфера? Ами, примерно да кажем, в личностното развитие, за бизнеса също, може да кажеш, ако се сещаш за нещо, което според теб би било полезно на хората да прочетат. Ами, те класическите книги в личностното развитие са популярни навсякъде, по всякакви класации, нали? Смисъл сега, ако разкажа, нали, за мисли за богатява или 7-те навика на успешните хора или примерно 4-те споразумения, книгите на Андрюс, много са, смисъл сега, аз не бих казал, че точно една книга ми е повлияла толкова много, смисъл имаше една книга, която ми повлия много, но тя не е чак толкова толкова да го кажем конкретно някаква тактика от нея. Просто в един период на летището във Франкфурт закъсняваше полета и трябваше да си взема, реших да си взема нещо за четене. И тогава, това беше много отдавна, тогава взех една книга на Джак Уелч, CEO-то на General Electric и тя се казва Winning. Не бих казал, че конкретно книгата, нали, тя, ако някой друг я вземе, ще му свърши тази работа, но някакси до тогава аз четях романи, много не четях и в тази книга имаше много полезни съвети за бизнеса и може да се каже до известна тебе личностното развитие и тя ми отвори вратата. Аз видях, сигурно има и други такива книги. Ле, какво става тук? И от тогава започнах много активно да търся и да чета литература, която е за бизнеса, за да ми помага това, което правя, за личностното развитие. И всъщност това са две от сферите, в които най-много инвестирам така като време, защото в крайна сметка нещата при мен започнаха да се получават не когато някакви обстоятелства се нагласиха, ами когато започнах да променям себе си, когато започнах да развивам себе си. Супер. Ами да, точно тази книга търсех в такъв случай. Добре. Тя няма тези съвети, които ти казвам. Просто според мен в живота на човек, или поне в моя, имаше една книга, която ми показа, че има книги, които ти показват как се завършат нещата и те могат да ти отворят пътя. Знам, че имаш една специална тактика, като четеш книги. Имаш един тефтер. Да. Да. Може ли да ми разкажеш защо и как го ползваш? Защото може да е полезно на някой, който... Аз всъщност искам много да го направя, обаче още не съм започнал да пиша за книгите, които чета. Ще е много интересно. Отнема време, но е изключително ценно. Всъщност тази идея така ми дойде. Пак комбинирах няколко идеи. Тук оттам бях чул нещо и си го свързах с моите неща. Идеята ми дойде, когато след няколко книги, които бях прочел, след това не можех да се сетя. Спомням, че беше много интересна книгата, но след това първо нищо от тази книга не си спомних, или поне не така да се сетя за какво става дума. Някой пита, какво имаше в тази книга, аз не мога да се сетя.
И другото е, че аз много обичам да си водя записки за нещо и това ми помага така по-дълготрайно да запомня основни концепции. И идеята ми е съвсем проста. След края на книгата имам един тефтер, в който на две странички си пиша най-важните неща от книгата. Аз обикновено ги пиша докато чета книгата. Това отнема време, но в един момент видях, че ми е толкова ценно, защото след това само един път, като си прочетат моите бележки, което отнема около една минута, аз всъщност си припомням цялата книга, всичките истории вътре. И те бележки, те работят за мен, те за тебе едва ли ще работят, защото нищо няма да ти говорят, ако прочетеш моите бележки. Но аз като си прочета бележките, все едно си препрочитам цялата книга наново. И така имам... Започнах да го правя началото на миналата година, вече имам доста книги вътре, може би 80 книги имам бележки, може да са малко повече. И за мен е много ценна до такава степен, че реших и взех решение, това беше някъде сред на миналата година, няма да започвам книга или няма да хода на семинар, ако след прочитането му или след като хода на семинар, не мога да си отделя времето, за да извлека най-ценното от това нещо, да си го запиша, така че то да ми остане. Mm-hmm. Защото просто много често четеме на галоп някакви неща, генерираме идеи и след това тия идеи изчезват. Mm-hmm. Същото и с семинарите. Сега след всеки семинар, на който хода, деня след семинара, обикновено до обяд, гледам да си напиша някои неща, които са ми направили впечатление. Защото горе-долу след втория, третия ден, запомненото е под 1%. Да, имплементираното е още по-малко. Да, между другото, това не исках да го споделя, защото обикновено аз споделя само неща, които съм тествал и дълго време знам, че работят, но като каза имплементирането, наскоро започнах и сега го правя. Накрая на бележките на всяка книга, отдолу пишат действията, които искам да предприема по нея. Тоест, тя завършва с действие, защото е безмислено ние да си водим бележки и ти знаеш, че там имаш един формуляр за бележки, когато правихме, така се видяхме и си говорихме за целите. Бележките, от ясна страна бележките има колона действия. Бележки без действие нямат смисъл. Днес се замислих, че всъщност думата бездействие е много, много, много точна в български език. Тя, ако я разделим, казва следното. Без действие, т.е. няма действие, няма развитие, няма опит, няма нищо. Просто без действа, т.е. нищо не се случва. И също така искам да кажа във връзка с тези съвети, които последните няколко минути обсъждахме, възможността за записване и така нататък, че всеки един такъв съвет може да проверите дали работи за вас. Нали, ние не гарантираме по никакъв начин, аз и моите гости, че това ще сработи за вас, но колкото повече опитвате, толкова повече ще познавате себе си и ще сте осъзнати за нещата, които работят за вас. В един от предишните епизоди с Велизар си говорихме именно за това, че трябва да се интересуваме от нещата, които ни бива и които ни се получават и да използваме силните страни. Така че чрез ти сега го правиш като експеримент, и Велизар същото препоръча на хората да се експериментира с нещата, които обичат да правят и с нещата, които им се отдават. Така че няма проблем, че сме споделили нещо, което е в процес на разработка, така да се каже. Всеки трябва да си използва уникалните способности и най-вече да работи с тях, защото тогава той не му... Времето не му коства, работата не му коства енергия, тя му генерира енергия. Всъщност много дейности има такива, които като ги правим, след като сме приключили с тях, имаме повече енергия, отколкото като сме започнали. Това са уникалните способности, които аз гоня в моя живот, защото винаги имал съм периоди, в които на края на деня съм изцеден, стресиран, изнервен. Мисля, че всички сме имали такива дни. И съм имал периоди, в които съм това ми се е случвало така всеки ден. И това ме накара да мисля кои са нещата, които обичам и които същевременно създават стойност за другите, така че аз да мога да правя това, което ми харесва и това да създава стойност, съответно по някакъв начин да се връща и при мен нещо, така че наистина
когато работим в уникалните способности, ние генерираме енергия, а не ни коства енергия. Много готино. Ако сме, така го разбирам, че ако сме автентични и познаваме себе си, бихме могли да правим неща, които ни носят удовлетворение, освен възнаграждение. Да. Познаването на себе си е много ключово нещо. Поне за мен е така, че на мен ми влияят другите хора по някакъв начин. В раното ми детство няма как да не ни влияят. В смисъл, някой си каже, че никой не му влияе, мисля, че няма да е съвсем коректен, защото още като деца родителите ни влияят и те ни променят. След това средата в училище, след това, примерно, в университета, след това в работното място, след това околната среда. И това ни променя и много често ние тръгваме в някаква посока на средата, която е различна от нашата посока. И всъщност аз бях тръгнал в някакви различни посоки и в момента, в който откривам стъпка по стъпка себе си, защото не знам дали съм приключил с този процес, колкото повече съм открил нещата, които са за мен, толкова повече всъщност се случват нещата и правиме точно нещата, които ни вдъхновят. Те се получават. Защото наистина, примерно в моят случай, не мога, аз буквално си имам и данни, че се провалям в тия ситуации, но не мога да работя проекти, по които не изпитвам страст и лица. Имал съм случаи, в които се изкарват много пари, но просто това нещо не е моето. Така че тези проекти за мен просто не работят в моят случай. Добре. И да продължим по темата, колко важно е да вярваш в себе си, според теб? Увереността е едно от най-ключовите умения, които човек може да развие, защото когато има увереност, той може да постигне всичко. Всъщност повечето от ситуациите, в които не успяваме, да го кажа така, въпреки че то не успех няма, според мен има само учене, когато се получи нещо, което по начин, по който не сме искали, обикновено е заради липса на увереност. Когато ние имаме увереност, ние може да минем през най-трудните моменти. И тази, да, за мен увереността е умение, което се изгражда. Увереността се изгражда обикновено поетапно и на цикли, и тя върти и малко по малко, когато човек положи усилия, прояви кураж, след което, когато си направил нещо, ти придобиваш нови умения и тези нови умения ти отключват и креативността. Това, между другото, е един модел на Дан Саливан. И тази креативност и умения, които си придобил, всъщност ти увеличават увереността да поемеш още по-големи рискове или още по-големи проекти или още по-големи предизвикателства. И това нещо е един кръг, който се върти и след като имаме по-голяма увереност, ние появяваме още по-голям кураж, след това придобиваме още по-големи умения, след това придобиваме още повече креативност, се отключва и накрая придобиваме все повече увереност и така завъртаме колелото непрекъснато за увеличаване на увереността. Супер. Забелязал съм, че повечето гости, които идват и с които си говорим, споделят колко важно е за тях това, че сами те са имали вяра в собствените си възможности, са имали с тази увереност. И този въпрос го задавам просто за да се открои и да може да е по-лесно така, за хората да го чуят. Аз самия винаги съм имал увереност в собствени цели и възможности и смятам, че е хубаво всеки да не да подценява себе си, а да вярва в себе си, ако иска да постигне каквото и да е. Включително и дори в личен план, аз смятам, че ако нямаш увереност в себе си, е много трудно дори да си в една връзка, тъй като ти не вярваш на себе си, пък се очаква да вярваш и на човека до теб. Да, това се усеща. Ако нямаш увереност, трудни са нещата. Ако имаш увереност, можеш да постигнеш всичко.
Ако имаш увереност, може да постигнеш всичко. Звучи прекрасно. Добре, Ванка, ти все пак понякога ли се налага да търсим вдъхновение и ти къде намираш вдъхновение? Какво имаш предвид под вдъхновение? Ами, да кажем, че стигнем до някакво плато, където не ни идва някаква нова идея, не се случва нещо, което да, така, да ни ексайтва, да ни кара да се чувстваме по-добре. И аз лично намирам вдъхновение, сам за себе си мога да кажа, като си презареди батериите, примерно като отида на фитнес, като отида на разходка, като прекарам някакво време с приятелката ми. Какво се вдъхновяваш ти? Аз не позволявам това да ми се случи, да ми падне вдъхновение. В смисъл, създал съм си група от навици, които ми всъщност съм като генератор на идеи и не мога да си позволя просто е така да седа и да чакам вдъхновението да ми падне. Всички тези неща, които правя, примерно аз също ходя три пъти седмично на фитнес, храня се правилно или поне аз стремя се да се храня много правилно, хидратирам се с вода. Тоест имам много такива елементи, които заедно с четенето, слушането на подкасти, те ти, да го кажем така, възбуждат мозъка и той непрекъснато генерира неща. Смисъл, може нещо в твоя подкаст, което дори не е казано, само някакви изречения и на мене да ми помогне да някаква концепция да измисля или да реализирам. Така че аз не позволявам вдъхновението да ми падне. Това с случая, в който така съм в плато и нямам нови идеи, да ти кажа, проблемът ми е по-скоро прекалено много идеи и да си запазя фокуса. Това ми е по-голямото предизвикателство пред, нали, чудеса, каква идея да измисля. Добре, а какво правиш, като ти дойде една добра идея? Като дойде една идея, обикновено по-добре е да не си от нашия офис, защото отивам и така ме зарежда така нова идея, така се енергизирам и се ентусиазирам, че отивам и разпалено разказвам цялата концепция как сега това е нещото ново, което, нали, ще промени всичко по всякакъв начин и ще избухнем, ако използваме на Юлитон терминологията. И просто усещам така погледите на хората в офиса, да пак нещо измисли тук. Да. И общо взето ги споделям с хората в офиса идеите. Имам си идеи, които виждам, че сега не имаме времето и си имам в Evernote един списък с идеи за бъдещи бизнеси. Там сигурно има... Е така, просто, понеже не искам да я изпусна, но не мога да я активирам идеята сега, просто си я записвам там и знам, че някой ден може да има. Примерно, приятел за цели беше в този списък дълго време. Просто е така ми да ми, това като го правим, що да не го направим на някакъв проект, на продукт. И след това, ако прекалено много ми идва тази идея отново и отново, а не е просто нещо, което на следващия ден съм забравил, значи е времето, може нещо да се прави действие по нещо. Дошло е времето, да. Супер! Това е много интересно. Ти като спомена за навиците, според теб важни ли са навиците в нашия живот? И защо са важни полезните навици и как можем да контролираме вредните си? Реално, ако говорим за успеха, въпреки че тази думичка е малко така поизтъркана. То е субективно. Да. Човек иска да е на по-добро място, отколкото е в момента, но трябва по-добри навици. Навиците за мен са изключително важни, защото аз се занимавам с много неща. Това изисква много енергия. А ключовата характеристика на навика е, че пести енергия. Тоест, колкото повече навици имаш, те ти пестят енергия и не трябва да се насилваш. Ако аз, примерно говорихме за ходене на тренировки, ако аз нямам навика да ходя на тренировки, от време на време решавам, че ще влизам в форма, това изисква огромно количество енергия, мотивация и усилия аз да се надигна и да отида.
когато съм си създал навика и съм ходил толкова време на тренировки, че аз въобще не го мисля. Аз излизам и в един момент съм облечен и свикам къде съм тръгнал. А, на тренировка съм тръгнал. Това са навиците, защото ти няма нужда да прилагаш усилия, за да ходиш на тренировка. Същото е с всички други неща, които трябва да правиме или избираме да правиме. И ако сме създали навик, може да си изразходваме енергията за нещо друго. Вече самото създаване на навика е много трудно и изисква много енергия. Тоест, трябва ти мотивация и доста дисциплина, за да създадеш един навик. За мен е обикновено поне 2 месеца, като гледам минимум един месец, когато си създавам целенасочен навик. Значи, ако искаме да си изградим добри навици, трябва да си създаваме целенасочено навик. Целенасочено навик аз създавам, когато 30 поредни дни правя едно нещо. Тоест аз решавам, че примерно ще чета всеки ден. Примерно има един от навиците ми е да преписвам текст всеки ден, защото част от начин, по който аз се изразявам чрез писане, искам си развия писането, преписвам текст всеки ден. За да си изграда навика да преписвам текст, това, което правя е 30 поредни дни, аз трябва да преписвам този текст и това обикновено на втория ден го забравям. А след това се сещам. Тоест, аз виждам, че още го нямам този навик и съм си избрал тази методология, че ако пропусна един ден, примерно 15 дена съм преписвал, пропусна един ден, започвам бройката от начало. Mm-hmm. Тоест, броя от начало. 30 поредни дни и когато пропуснеш, рестартираш бройката, докато стигнеш до 30. И винаги виждам, че в началото е много трудно. Първите 2-3 дена съм решил, че нещо ще правя, супер съм ентусиазирам, така, радвам се, ще го правя и точно след 3 дена нещо се е случило, аз тотално съм го забрал и една седмица по-късно се сещам, че това ще съм щял да го правя. Това е когато нямаш навик. Това е моят дневник, писах 5 дни в него и от 2 седмици не съм писал повече. Да, журнала е нещо, което дълго време практикувах и на мен не ми вършеше много работа. В един момент просто реших, че ще спа да го правя. Тоест това е бил навик, който не ти е бил много полезен? И не, навик, който ми беше много полезен, просто в един момент реших да пренасоча времето към нещо друго. Okay. Но това е един навик, който препоръчвам, ако някой не е отдавна не си писал журнал или така дневник, който да си пише мислите, да си направи mind dump, както го наричам, а не знам на български какъв е преводено, да си изхвърли емоциите, за да не ги товарят през деня. Това върши чудесна работа. Супер, това е много готин съвет. Искам само да се върна на навиците и когато ти разказваше защо според тебе навиците са важни и защо са полезни и как да се прилагат, аз направих връзка към моята история, когато започнах да тренирам интензивно. Аз осъзнавах, че най-важната ми цел не е да постигна резултати. Най-важната ми цел първоначално беше да създам навик на постоянство при ходенето в залата. И без значение колко интензивно тренирах, целта беше да отида до залата първите няколко месеца, за да може да създам навика и оттам нататък вече наистина е, както се казва, едно спускане. Защото най-трудното нещо, безспорно, е да стигнеш до залата. Вече стигнеш ли там, нещата случват много по-лесно. Супер! Ами това беше супер полезно за мен и вярвам, че и за нашите слушатели. Добре, искам да те попитам, ти по образование си инженер? Строителен инженер съм. Инженер. Оттам започнах да се занимавам и с проектирането и създадахме фирмата за проектиране и след това, нали, това, което разработихме там, почнахме да го преподаваме на други хора. Какво е мнението ти за образованието като цяло? Сега това е малко подвеждаш въпрос. Не, интересно ми е какво мислиш за официалното образование, какво мислиш за възможностите за трупане на знания онлайн. Мисля, че системата е абсолютно счупена и е трагично положението.
От друга страна, ако тя работеше, всички учебни центрове като нашите нямаше нужда да ги има. Ние обираме дупките реално на образованието. Има много интересни проекти в България, които са, нали, с образование. Ето, примерно, уча се, правят нещата за децата, за специалисти, които работят с специализиран софтуер. Примерно сме ние. Софтуни започнаха да, така, програмисти да изкарват. Но реално това е работата на университетите, на образователната система, и тя за мен не работи, защото е проектирана за правена за преди 100 години. Примерно едно от нещата, които не ми харесват, е, че тя е направена да следваш конкретни правила, и ако нарушиш правилата, всъщност те наказват обикновено с лоша оценка. И да трябва някой да ти каже какво да направиш, и ти си ставаш послушен човек, който чака да му се каже. Това е проблем и при когато сега не имаме хора. В смисъл, много често идват хора, които просто чакат някой да им каже какво да правят, което не изтриват ти. Всеки човек, според мен, е достоен, има много голяма така възможност да мисли и да е креативен, но образователната система блокира голяма част от тези неща. Също така, за мен е много важна екипната работа. Ако няколко човека си помагат и свършват нещо заедно, а в училище, ако някой ти помогне, какво се казва? Да, подсказване. Да. И ти пишат лош едно. В смисъл, за мен не се използват нови технологии. Децата са, сега, каквото и да правим, не може да отречем, че децата днешното поколение са така пристрастени към технологиите. Има много игри в таблети с телефони, които могат да се ползват за образователна цел. Нашето образование не ги използва в момента. За мен те трябва да се събират в училищата, но там, понеже се събират деца, те според мен трябва да работят заедно, а не да работят всеки единично. И класната стая като концепция за мен е устаряла много. Като цяло, цялата образователна система не ми харесва как е подредена, как е структурирана. Примерно за първи до 12-ти клас, това, което правят в уча се за децата, е много по-стойност, според мен, отколкото начин, по който се преподава в училище. Тоест, трябва за мен да е някаква комбинация между новите технологии, примерно това, което правят уча се. В училище, когато се съберат, да играят, да се забавляват, да правят групови проекти. В момента това според мен не се случва. Имам две деца. Едното е на 14 години, другото е на 8, така че имам някакво наблюдение. Масово не се насърчават позитивното поведение. Смисъл, ако си направил нещо да те похвалят, не се случва, но като сгрешиш нещо, направо ти точат секирата жестоко и те държат в страх да не ти наточат пак. Просто е малко опасно. Сега има много проекти, които са и концепции, които са интересни в образованието. Има неща, които се случват, някакви промени. Мене просто ми се иска да са по-бързо тия неща. Виждам как може да бъде много по-добре. Но в крайна сметка не мога да кажа, че образованието е чак толкова трагично. В крайна сметка и аз и ти сме продукт на тази образователна система, но човек трябва да е доста активен и осъзнат какво му се случва, за да може да си направи правилния път, а не да се повлече по това, което се преподава в училище, защото то не е 100% според мен правилната посока. Образователната система, основният проблем е, че в момента влизаме в една епоха, която изисква друг тип хора. И този
вече в технологичната епоха, когато дроновете взимат работа на доставчиците, автономните коли взимат работа на всякакви шофьори, то не само на таксите шофьорите, ами и на примерно цялата логистика с тези камиони и роботиката се развива, цялата автоматизация става, ние все по-малко ще имаме ръчен труд и все по-малко ще ни трябват хората, които изпълняват работата на компютрите. И проблема е, че в момента по-скоро образователната система, тя е адаптирана, за да генерира хора, които изпълняват повторяеми инструкции на което в момента се взима от компютрите тази работа, защото компютрите почват да вършат тази работа вместо нас. На нас ни трябват хора, които мислят, креативни са, иновативни са и правят нещо, което компютрите не могат да направят. Тези професии на бъдещето, които всъщност ни трябват и компютъра няма да може да вземе, поне скоро не се очаква, всъщност ги няма в образователната система. Това е моя проблем с образователната система. И другия проблем е, че страшно бавно се променя. Просто нещата са така, както са били преди 20-30 години. Предполагам си гледал на Сър Кен Робинсън, Дускулски от Creativity. Да, то няма как да не го гледаш. То клип, ако си влизал в TED, непрекъснато ти се появява. Да, да, то е много готин, много ме кефи. И другото нещо, което исках да кажа, е за възможните професии на бъдещето. Професията да казваш на компютъра какво да прави и професията компютъра ти казва ти какво да правиш. Това са двете бъдещи възможности, така че вие си изберете от коя страна искате да бъдете. Да, това ми интересно. Да, между другото с Стилян Запорожанов си говорихме, когато той беше мой гост, за така нареченото от него самообучение. Малко или много и аз и ти сме плод на нашето самообучение, инвестирали сме време и внимание в дори книгите са самообучение. И търсили сме нашите силни страни, нашите слаби страни, търсили сме неща, в които ни бива и софтуери, които ни харесват и искаме да работим с тях. Така че това е нещо, което съвременния дигитален свят ни предлага като възможност, която до сега не сме имали или поне хората не са имали. И затова и задавам въпрос за образованието. Защото вече имам свърхчовек, който интервюирах, човек, който е създал един за мен наистина фантастичен софтуер, който дава страшно много на обществото, именно Даниел Айрис. Човек, който всъщност, доколкото аз знам, няма висше образование, но въпреки това е един много добър програмист, човек, който мисли иновативен и непрекъснато чете и се развива и се е самообучил до такава степен, че да прави софтуер за Air Protection за всички тези устройства, които ние ползваме. Така че това винаги е път. Да, значи аз по този въпрос се разбрах на никакво ми мнение за образователната система, нали? Да. Това ми беше моят отговор, но всъщност като цяло, ако си нали, активен и по-скоро проактивен, наистина в момента има уникални възможности. В смисъл, може да взимаме обучение от хора, които иначе за да отидеш до другия край на света, да прекараш време с тези хора е много скъпо и непосилно за повечето хора. Сега всичко това нещо го има онлайн, нали, и като курсове, които може да изкарваме. Сега книгите винаги ги е имало, може малко по-лесно достъпни са сега, но общо взето, ако човек има идея да се самообучава, има всичките ресурси, които му трябват. Няма нищо, което да го спре, дори според мен парите не са пречка, защото има много информация, която е така на ниска цена или достъпна цена. Аз чак толкова не харесвам 100% безплатната информация, защото безплатна информация е толкова много, че трябва да сортираш между плявата. Голяма част от платената информация е така за мен е по-добра, защото реално ние може да си подберем нещата. Тоест там са подредени, структурирани и вече синтезирано това нещо. Тоест ти можеш да си намериш всичката информация и сега в Google да потърсиш, в YouTube и единични видеа на различни хора да намираш или просто да си платиш някой, който го направи като курс и да си го вземе.
Така че за самообучаването е супер, да. Няма как. В днешно време е много, много лесно човек, ако има желание да се развива. Интересно ми е какво мислиш по въпроса относно това, че когато си платиш за една услуга, обикновено си много по-отдаден на нея, както се казва на английски, си много committed. Ами, определено го има този момент. Сега ние сме имали тази дилема, защото, примерно, ние даваме... Първоначално всичките ни курсове в Ала бяха само платени. И за да гледаш каквото и да го завлезеш в сайта, за да ти дадем фарола за сайта, трябваше да си платиш курс. Сега е такъв модел сме направили, че всеки един курс ти можеш да започнеш да гледаш първите два модула безплатно, което обикновено са 20 урока. Да ги изгледаш и само ако ти хареса курса, тогава да си платиш целият курс. Така че ние даваме безплатно и това ни позволи да покажем какво можем на повече хора. Повече хора започнаха да се записват. От друга страна, видях точно хора, които влизат и само защото имаме безплатна информация, се отказват и не си продължават обучението. Така че според мен го има този елемент, но пък така с безплатната информация се стига по-бързо до хората. Да. Ще я да питам дали имаш някакви цифри, които можеш да кажеш, примерно как се увеличи броя на потребителите, след като сте направили курсовете, първите два модула безплатни. Защото все пак, нали, това, което може да се измери, може да бъде проследено. Еми, сега... Просто, например, виста, не е необходимо да видиш детали. Просто ми беше интересно, ако има хора, които имат собствен бизнес и ги е страх да дадат някаква част безплатно, за да не им се открадне. А ти как? Какво се забелязва? Това го имахме отдавна целия ден, че когато стартирахме платформата, всички, но немалко хора казват какви са тия онлайн уроци, такова нещо въобще в България няма да върви, хората искат да си отидат в зала, те ако не влезат там в залата няма да стане, след това ще ти свалят уроците, ще ги скачат за мунда, ще ти пропадне бизнеса, нали, няма да изкараш един лев. Чували сме ги толкова много такива негативни и токсични хора, че да. Но няма как да кажа цифри, защото всъщност те са, има 190 000 потребители, които повечето от тях са безплатни, нали, очевидно. В началото те бяха няколко стотин, след това няколко хиляди. И сигурно щяхме да сме на няколко малко хиляди, ако нямахме безплатните уроци, което ни позволи да израснем до толкова. За мен е фантастичен успех и ти те поздравявам за целия проект, който от 3 години водиш. Добре, искам да ти задам един въпрос за един мой много любим цитат на Ганди и то е бъди промяната в света, която искаш да видиш. Ако Иван Цукев можеше да е промяната в света за нещо, което да правиш примерно един месец и после да знаеш, че цялото човечество завинаги ще го прави, какво ви прави? Всъщност аз съм непрекъснато се променим, аз съм си промяната, която искам да бъда. И защо само един месец? Нещата, които правя, са нещата, които мисля, че създават стойност и аз съм на етап от живота си, в който примерно нямам нужда да работя за пари. Аз работя за нещата, които ме вълнуват, които мисля, че създавам стойност на другите. И това ми носи на мен огромно удовлетворение. Така че аз се променям, за да мога да правя това, което мисля, че носи повече стойност. И интересното е, че то не само, че ми харесва, ами има и, както ти каза, възнаграждение след това. Нещата, които съм търсил, възнаграждението на Немекерът, не са ми се получавали. Така че, наистина, за мен човек трябва да прави нещата, които обича и към които изпитва страх и да намира... Страх, да. Страст. Страст, не страх. Страхът трябва да се преодолява. Страхът е интересно нещо. Когато човек изпитва страх към нещо, наистина може да се запита защо точно към това нещо изпитва страх. Но да, страст трябва в моя случай. Не знам дали е валидно за всички. Не знам дали е валидно за всички, но в моя случай, ако няма страст, не ме интересува.
Супер. И добре, отиваме към последния въпрос на подкаста. Той е винаги един и същ. Ако можеш да се върнеш в машина на времето назад към себе си, каква информация би си дал и колко назад би се върнал? Със сигурност съм имал много неща, които бих дал като съвети на себе си. Правил съм много грешки, но ако не беше този път, който съм извървял и тези препятствия, които по някакъв начин съм преодолял, нямаше да бъда човек, който съм. Аз си харесвам човек, който съм, така че не бих искал да се променям. А всеки един съвет, който бих дал в миналото, би променил настоящето ми аз. Неща, които не съм знал, не съм разбирал и не съм така... и съм грешал, просто според мен е бил път, по който трябва да извървам. Супер, много ти благодаря, че беше гост в предаването. Надявам се, че сме генерирали достатъчно стойност за нашите слушатели. Даже вярвам в това. Благодаря ви, че слушахте Свърх човека с Георги Ненов. Днес моят гост беше Иван Цукев и се надявам да продължа да бъда вашето вдъхновение.